Почваме с професор Иво Христов, този път по международни теми. Защо международни? Защото ние трябва да се научиме, поне гражданството знаеме, че няма как да се затваряме очите пред това, което се случва по света. Очевидно е, че дебилитета сред политиците е много сериозен и те изобщо не им пука, без да споменавам даже имена какво се случва по света. Даже няма да и привеждам примери, но директно няма смисъл с това да се занимаваме. Професоре, да започнем с Украйна. Какво се случва там, защото силно ни касае и не защото сме само на няколко хиляди километра. Просто защото действително ние сме в околията на целия този проблем и силно засяга всички. Само да ви поправя, не на няколко хиляди, а на няколко стотин. И още по-точно на 200 км. По права линия. По права линия, да. Второ, какво се случва в Украйна? Там войната премина в нова интересна фаза. Тя се изразява в това, че руското командо очевидно е взело решение да извърши най-важно, което всъщност е основната цел на една военна операция. А целта на войната не е да взимаш територия или да освояваш ресурси, а да унищожиш въоръжените сили на противника. Как така минаха в тази фаза? Вие се спомняте, че първата фаза беше кавалерийски едва ли не такива атаки, превземане, имаше по време темп на настъпление до 100 км на денонощие, което беше много. И след това имаше, ако се спомняте, рязко изтегляне на руските войски, които бяха хванали в клещи, буквално Киев, да речем. Тоест те бяха тук, след което се върнаха. И Чернигов, Черниговска област и Сумска област, това е север-северо-исток от Киев. И изтегляха своите части оттам и всичко това се концентрира в Донбас. Защо в Донбас? Защото там е всъщност концентрирана голяма част, говори се за 80 и даже над 80% от боеспособните въоръжени сили на Украйна. И следователно основната задача на една война е да бъде ликвидирана въоръжените сили на противника. Следователно битката за Донбас, и това вече стана клише, е и битка всъщност за бъдещето на Украйна, макар че да го кажа директно. Така, битката не е между Русия и Украйна. Да. Това е битка между двама гросмайстори, Америка и Русия, върху шахматната дъска, известна като Украйна. Каква е ролята на дъската в шаха? Не знаете. Да стои върху него да местят фигурите. Сега, разбира се, това става за сметка на кръвта и на жертвите на обикновените и украинско говорещи украинци, и руско говорещи украинци, да си окажем директно, руснаците и украинците, които живеят в Украйна. Как ще продължат в близките месеци? Вашата прогноза? Опасно нещо за прогнозата, но мисля, че това е само първа стъпка към едно цялостно пренареждане въобще на фигурите на целия ред, световен ред, който бяха свидетели участвахме в последните 30 години. Очевидно е, че Русия въобще няма да спре нито с Донбас, нито с Мариупол. По всяка вероятност след това ще се премине към настъпление и отрязване на Украйна от Черноморския регион, т.е. превземането на Николаевска и Одеска област. По всяка вероятност след това ще се отиде към придвижване в западно и северо-западно направление. Виждате анонсите, които прави Лукашенко за участие на белоруската армия на определен етап, ако Полша се намеси в украинския конфликт. Тоест цяла Украйна? Вероятно. И битката не е толкова за самата Украйна като територия, а изравняване на геополитическия лимес, който, както забелязвате, в момента е нарушен. И от друга страна, разбира се, съществува много висока степен на вероятност щатите да използват да воюват през своята клиентела. Разбира се, Полша, която се натиска най-много, Румъния, която също има амбиции да се живее едва ли не като велика сила от регионален мащаб, и някъде могат да ни закачат и нас в този влак на ужасите. Кога и в каква ситуация? Зависи от ситуацията, разбира се. Не е казано, че това е задължително развива се сценарий, но той е възможен. Другия възможен сценарий, разбира се, виждам, че има хора с акъла си, тъй като аз не мисля, че примерно това, което каза Кисинджер Давос е просто негово собствено експронто такова изявление. Очевидно става въпрос за озвучаване на солидна позиция на солидни кръгове в Съединените щати. Тоест те се отдръпват от Украйна? Естествено, че се отдръпват от Украйна, защото Украйна е просто само една пешка на голямата геополитическа шахматна дъска и те си дават сметка, че заради една пешка трябва да обърна дъската. Никой не е готов да води ядрена война за това. Плюс това сега забелязвам, че сегашният екип в Вашингтон не му стигат проблемите в Украйна, т.е. бръкна на руската мечка в окото, но сега дърпа и китайския тигър за опашката.
Виждате военните изявления покрай Тайван. Вчера или онзи ден Си Цзинпин подписа директива за участието на Народно-освободителната китайска армия в операции, които не са военни. Тоест китайски налог на специалната военна операция в Украина. Тъй като те третират отношенията си с Тайван като вътрешно китайски проблем. Хипотезата, че Съединените американски щати са прехвърлили отговорността за войната и изобщо всичките главоболия за украинската история върху Великобритания? Има такава хипотеза, не мога да я подплатя с емпирични данни, тъй като не разполагам за информация. Но се говори за такова нещо. Но за сега виждам, че основната военно-техническа и финансова част се изнася основно от Съединените щати. Европа има мизерно участие в това отношение. Изключвам лимитрофите, разбира се, Полша, Румъния и Прибалтика, които участват непосредствено, предоставяйки територията, предоставяйки военните си активи и така нататък. Не се знае до кога, но големите държави, Франция, Германия, отвъд около и след военната истерия, там има едно много предпазливо отношение. И все по, те си дадоха сметка, че всъщност са отворили кутията на Пандора, че сега ще се окаже, че след всички възможни санкции, които можеха се сетят, които бяха наложени на Русия, се окаже, че те се завършват като бумеранг върху тях самите. Зададаха се няколко системни въпроса. Първо, няма торове. Как ще сеем? И какво ще ядем? Задава се глад в Африка и в Близкия изток. Огромно количество беженци. На следващото място, вероятно беженци, вероятно казвам. На следващото място, вече това, което доби публичност, са проблемите с енергетиката и с всичко, което е свързано с нефта, газа и така нататък. На следващото място, разбира се, оказва се, че голяма част от производствените вериги така ли не са свързани с участието било на Русия, на руски компании, руски суровини или обратното. Тоест икономиките са били много по-свързани помежду си, колкото управляващите са си мислили. Така че те първо ще излизат бомби с закъснител, те ще се взривяват и някъде в късната есен ще се оформи една значително по-различна картина от сега. За тази картина сега искам да поговорим. Есента очевидно падат температурите дори от чисто, как да кажа, природна гледна точка. Знаете, че има глобално затопляне? Да, точно така. Всъщност много студена зима ли ни очаква или гореща зима? Защото и това не само за България. Той Кирил Петков така иначе вече е на влакчето и на ужаста. Той последен ще го разбере, но ще го разбере. Дали сега с този вод на недоверие или по друг начин ще го разбере. Мисля, че сте ме поканали за коментираме сериозни теми. Обаче да, Европа. Да. Очаквате ли да се случи доминото да проработи в тази ситуация, когато се усетят хората, че тези споделени душове да не ползват климатиците, да не пускат печките и прочее. В един момент това са неработещи мерки. След първата фаза на истерична пропаганда и контрапропаганда по украинския казус, започват да пристигат, така да се каже, хладните и сурови факти. А хладните и сурови факти се изразяват от следното, че на този етап Европейския съюз не може без руските енергоизточници. Не може. Физически не може. Физически не може. Да. Надеждите им, че арабските държави, монархите в залива ще заменят руските доставки, се оказаха надежди без покритие. Катар, Саудитска Арабия, Емиратите, Оман се държат крайно резервирано, защото се оказа освен всичко останало, че големи обеми от техните производства на нефт и газ, особено на газ, са блокирани от Китай с дългосрочни договори. На следващото място, разбира се... Това е много интересно. Естествено. На следващото място, оказва се в такъв случай, че алтернативи на руските доставки отвъд истеричното политическо говорене на дървените глави в Брюксел особено, физически не могат да бъдат осъществени поне в близките 2-3-5 години. От друга страна, не забравяйте, че всъщност в момента се печели страшно от тази война. Въпросът е кой печели? Естествено, че военно-промишлените комплекси, както е в Европа. Давам ви пример само. Един единствен пример. Rheinmetall, голямата германска компания, която произвежда танковите Леопард и така нататък и доста други военни артикули, миналата година е спечелила 3 милиарда и малко отгоре евро от продажба на продукция. Тази година, до средата на тази година, са над 6 милиарда. Вътре в рамките на 7 месеца. Ще падат ли правителства? Ще падат, да. Ще падат, ще има политическа криза, ще се изострят, както се казваше, политическите и класовите конфликти в Европа. Голямата жертва от тази битка за новия глобален ред
между Съединените щати, пазителите на старото геополитическо статукво и, както те ги наричат в своята доктрина за национална сигурност, ревизионистите Китай и Русия, които искат да ревизират този ред, това е Европа. Европа приключи, повтарям го за последен и пореден път, го казвам с горчевина, Европа приключи като самостоятелен геополитически фактор. От тук насетне как ще продължи? От тук нататък тя ще бъде сива зона, междинна зона за залязваща. Това е повече от ясно. При положение, че тя е блестящ пример за това как имате блестящи изходни условия да бъдете много важен геополитически фактор в света, цялостен. И как вие се сривате поради своята факт, че сте протекторат. Военен, икономически и политически на Съединените щати. Само, че те сами си го направиха и допълнително... Не са сами. Това е комбинация между дългосрочни причини, заложени още след края на Втората световна война. Не дайте забравя, че европейския проект, в крайна сметка, това, което се нарича Западна Европа, не е нищо друго, освен военна окупационна зона на Съединените щати. Както източната, разбира се, беше на Съветския съюз. Просто тази зона, след рухването на Съветската империя, се измести на изток. Сега, тази нова желязна завеса, дори не знам дали да го използвам като термин, защото знаем кой го въвежда, Чърчил и т.н. Но въпросът е, очертават ли се вече нови граници на влияние на Русия спрямо в Европа и на щатите, където ще бъде в Европа? По всяка вероятност, без да разполагаме с достоверна информация, по косвени белези, Русия иска да изнесе своя геополитически военен лимес на западната граница на бившия Съветски съюз. Който общо взето отговаря на плюс-минус няколко стотин километра на прочутата линия Кързан от края на Първата световна война. От друга страна, разбира се, в южно направление тук се намесва особената амбивалентна политика на Турция, която се опитва да пробие по кавказско и по средноазиатско направление. На този етап тя е стопирана, но ще видим до кога, и близко източно в Сирия, разбира се. И разбира се, от трета страна, вече говорихме за Европа като не станал и неосъществен проект, помежду си ще нарастват центробежните сили вътре в самата Европа и ще се мине към, според мен, някаква форма... Не федерализация. По-скоро ще тръгнат опити за... както когато е възникнал Вестфалския мир, т.е. разпадане на Европа на региони, на зони, с различна интензитет на икономическо и всяко друго развитие и конфликти между тях, и лошото е, че ние се намираме в периферията на тия процеси. Има огромна опасност да бъдем засмукани по-северо-источно, по-юго-источно и по западно направление едновременно. Тъй като нямаме консистентност отвътре. То югоизточното засмукване ще бъде най-опасно, защото за сега сме в НАТО с Турция, но ако излезе с Турция от НАТО или ние излезем от НАТО, какво следва? Значи ние от НАТО няма да излезем, ще излезем последни. Значи, за да угасим лампата, предполагам. Да. Ако се реши въобще да се тръгне към такъв проект. Но това, което Турция прави в момента, е много умна политика за възстановяване на... Тя си дава сметка, турски политически елит си дава сметка за многото подводни камъни. Опитите Турция да бъде използвана като ледоразбивач, за да, грубо казвам, момче за мръсни поръчки, и да бъде насочена срещу Русия в традиционните форми в Черноморския басейн, Балканите, Кавказ и Централна Азия. Т.е. да бъде използвана турската, ако щете, армия като пушечно месо и турската икономика, за да бъде разчистен по този начин, хем да бъде анихилиран един субект, който се опита да играе независима политика, говоря за Турция, и той да бъде насочен срещу Русия, и по този начин при сблъсъка между двата субекта печели третия, познайте кой е той. Намира се доста в северо-западна точка, казва се в Лондон. Обаче аз мисля, че все пак Ердоган няма да се подаде на това да влезе в конфликт с Путин. Защото турски елит е първо отвъд дали той е светски или ислямистски, той е преди всичко турски. За тях това да бъдеш елит на една империя не са просто думи. Това е реалност, зад който стои шлейф от 500 годишна история и много реални предпоставки за такова бъдеще. Това не са просто само мечти. Силна икономика, въпреки че в момента тя е изпитал жестоки трудности, инфлация и така нататък, но Турция мина горнилото на модернизацията на своята икономика и модернизацията на своето общество. Турското общество вече не е селско, то е градско. И вече имаме второ-трето поколение урбанизирана турска средна класа. Имаме високо качество вече на част от отраслите на турската икономика, на турската индустрия. Имаме сериозно турско образование, имаме сериозни турска висока наука.
Имаме вече турски космически амбиции и те започват да се реализират постепенно, турски ядрени амбиции, за които вече знаем и така нататък и така нататък. Тоест това не са просто претенции без покритие. Преди падането на желязната завеса, Балканите бяха разделени за България, като че ли така протектираше или отговаряше, или пък Германия, за румънците бяха Франция и т.н. се застъпваха от големите сили. След тази дата, за която, защото най-вероятно от това, което вие казвате, веднага след войната в Украйна ще се задвижат тези бързи, центробежни и разломни процеси. Ние, значи първо ще се направи опит, да не питам за първо ще се прави опит войната в Украйна да бъде замразена. Аха. Ако сега там виждам анонсите, значи това е анонса на Кисинджер, това са анонсите на Макрон, това са анонсите и на, виждам вътре в част от, речем, от сериозната американска аналитична преса, включително и дори в пропаганда такава, че трябва да се отиде към такива варианти, т.е. замразяване на конфликта до, грубо казвам, линията на прекратяването на огъня, който докато стигнал. Опит да бъде изкушено руското военно, политическо и финансово ръководство, икономическо ръководство, с това, което означава геополитическо поражение на Русия. Това е повече от ясно. Скептичен сте, че това ще се случи. Да, но такава тенденция набира скорост. Тя е опакована в миротворчески одежди. Тя набира огромна скорост поради вече натрупалите се негативи от войната и ще се опита да бъде продадена на политическия и геополитическия пазар някъде в края на лятото. Това е единия вариант. Втория вариант е да продължи руското настъпление по този начин, бавно, методично, щадейки живота на войниците си, акцентирайки преди всичко върху военно-техническото превъзходство на руската армия и, разбира се, несравнимите ресурси на Русия и Украйна, дори при помощта, която Запада оказа на Украйна. И в крайна сметка Украйна бавно, но сигурно да бъде смляна от Русия, което ще бъде огромно геополитическо поражение за Запада, което той не би допуснал. Третия вариант е, за да не се допусне това нещо, действително вкарване на пушеното месо от Източна Европа, за което вече говорихме. И разбира се, това би означавало, не дай се Боже, най-тежкият вариант е размяна на тактически ядрени удари. Зловещо. Зловещо, да, но такава възможност съществува. Затова Кисинджер каза, че заради една Украйна ние няма да обръщаме дъската. Това са приказки не само на Кисинджер. Той всъщност даже преди 2 дена за едно английско издание каза, че но има такъв, прощайте, че ви прекъсвам, има такъв сценарий за размяна на тактически ядрени удари и не само на тактически, тъй като ако се стигне до такава фаза, това означава, че страните от НАТО ще влезат директно в войната. Това ще означава, че съгласно руската военна доктрина, това ще означава ядрен удар към, как беше, местата и щабовете за взимане на решения. А те не са в Европа, те са в Америка. Да. Кисинджер каза, че новата студена война ще бъде по-опасна от първата. Да, по-опасно от първата, защото първата имаше първо признаване на легитимното статукво. Вие сте до тук, ние сме до тук. Второ, имаше признаване на сферите на влияние и на геополитическите съответна тежест на едната и на другата страна. Говоря на американската и на руската сфера, съветската сфера на влияние. На следващото място знаеше се, особено след Карибската криза, в какъв коридор от възможности може да влезете и какво не трябва да правите. Нищо такова в момента не съществува. Не дай се Боже да се опитат да практически да видят докъде може да отстъпва един или другия противник. Да. 2-3 минути ни остават до края на преданието, колкото е нужно за Македония. Мисля, че даже е много. Станаха скандалите нататък. Кирил Петков, да ме прости Господ, решил е да сваля ветото, се говори. По-голям въпрос, според мен, не ги ли къпят в момента европейците и Македония, и Албания, и Сърбия, че искат да ги вкарат изобщо в Европейския съюз? Вие знаете, че самото влизане в преговори за членство в Европейския съюз е особена форма за дресиране на кандидат-членовете. Турция дълго време беше в този режим, не знам дали знаете, тя е в такъв режим от 61-а или 61 Да, или втора година, да. Докато в един момент просто те казаха, че излизат повече от този маскарад. Също се отнася и за... Докато тези, разбира се, тук примерът не са измерим, това е начин, по който с икономически, политически, административни, разбира се, процедури, вие може да дресирате, да държите една територия в шах и да има поведението, което искате да има. Значи не целта, как беше, движението е всичко, целта е нищо.
Няма смисъл да казвам, че живеем в важни времена. До година на същия ден този, какво според вас ще се е променило? Не правете и вие грешката да считате, че един политически анализатор трябва да замести врачките. Иска ми се да знаете. Да, и че тук слагаме някакво кълбо. И второто нещо, което вече също мога да кажа, анализаторът не дава решение, не дава рецепти. Защото много хора си мислят, че като опишете състоянието на някакъв процес, вие знаете и какво означава да вземете решение. Статуквото в момента урежда много хора, защото трябва да бъде проблем, че да давате решение. Тогава ще попитам, ще се промени ли политиката и също ще има ли зараждане на нови идеологии, поради проста причина, че се задава нов свят? Говорим за България или по принцип? Не, за света. България, ясна работа. Тя винаги е рефлексия на нещо. Да, за съжаление. Не, ще има... Ние влизаме в битката на 100-те царства и да използвам терминологията на китайската история. Света отива към фрагментаризация. Глобализацията в онзи вид, превеждано на прост български език, глобализация означаваше еднолично господство на Съединените щати в последните 30 години в военната и икономическата сфера и направляване на икономическите и финансови потоци от един източник, западния. На този процес ще му се сложи край. Вървиме към фрагментаризация и към сблъсък и обособяване на няколко големи макрорегиона, които ще делят Мегдан помежду си. Ние навлизаме в ново средновековие, разбира се, в нови форми. Надявам се по-добри. Това е относително. Нали? Знаете, доброто и злото са нещо относително, но обективно света върви натам. И ако случайно не се избием и не направим това добро на екосистемата, съответно, вероятно, може би ще се достигне до нов модус вивенди, който ще произведе съвършено нови форми на икономическо, идеологическо, ако щете и юридическо взаимодействие между така обособилите са макрорегиони. Добре. Но, за съжаление, света винаги се калибрира през война. За съжаление. Добре, благодаря ви много за този разговор. Дами и господа, бъдете с нас и с другите ни гости.